В категория маникюр 27 професионалисти споделиха с нас своето творческо виждане, тенденции и стил в маникюра и се състезаваха за призовите места. Нека видим номинираните. Номинации в категория маникюр: Венелина Ганева, Тереза Николова, Йоана Янкова, Божидара Пелова, Ивета Иванова. Второ място в категория маникюр в конкурс Годишни награди Емили 2023 година се присъжда на Божидара Пелова. Здравейте на всички! Изключително горда съм за втора поредна година да бъда тук, да бъда част от това страхотно жури на този уникален конкурс. Чудих се дълго време какво да кажа, реших да импровизирам. Горда съм и заради това, че реално моят професионален път е стартирал от школата на Стар Нелс в България. И за мен това е едно страхотно израстване. След 7 години аз да бъда тук на тази сцена и да бъда жури, да връчвам една от наградите в конкурса Темпли. Искам да поздравя всички участници. Тази година се справяте още по-добре от миналата година. Дори да не сте сред победителите, не го приемайте като загуба, ами като едно стъпало в вашето професионално израстване. Човек винаги трябва да предизвиква себе си, за да може да надгражда всеки изминал ден. И така, да видим кой печели първото място в категория маникюр. Първото място в категория маникюр, аз малко се разтреперих, е за Йоана Янкова. Йоана Янкова тук ли е? Ами ще й пратим наградата тогава. Не я виждаме да става. Сега да видим кой печели страхотната награда на публика. Наградата на публиката в категория маникюр в конкурса Годишни награди Емили се присъжда на Вероника Запрянова.